Добър вечер. Гледате новините на телевизия Черно море. Убийцът на Александра остава в ареста с най-тежката мярка за неотклонение и задържане под стража. Красимир Тодоров поиска домашен арест, защото приятелката му била бременна. Пред медиите той заяви, че е извършил престъплението само за да открадне бижутата на жертвата. Варненският окръжен съд определи най-тежката мярка за процесуална принуда – задържане под стража за Красимир Тодоров, който е обвинен за грабеж и убийство на малолетната Александра от Провадия. В съда Красимир заяви, че съжалява за грабежа и поиска да е под домашен арест, за да помогне на приятелката си, която е бременна. Пред медиите каза, че е извършил престъплението само заради бижутата и не знае какво се е объркало. Съдът счете, че от събраните до момента доказателства по делото може да се направи обосновано предположение, че той извършил престъпленията, за които са му повдигнати обвинения. Ако е на свобода, съществува реална опасност да се укрие, тъй като не е с постоянен адрес и е на адрес в Провадия от няколко месеца, аргументира се съдът. Красимир е обвинен в извършването на тежко умишлено престъпление, за което е предвидено наказание, лишаване от свобода от 15 до 20 години до животен затвор или до животен затвор без замяна. Определението на окръжния съд може да бъде обжалвано в 3-дневен срок, а заседанието на апелативния съд е насрочено за вторник, 19 април от 10 часа. 30-годишният бургазлив Петър Низамов спря корперата, който беше задържан след скандалния видеоклип с мигранти, завързани с свински опашки, беше пуснат под домашен арест. Срещу него е повдигнато обвинение за противозаконно лишаване от свобода на трима афганистански граждани. Подробностите в следващия репортаж. Петър Низамов беше посрещнат от шумен протест в Малко Търново, където гръжните магистрати гледаха мярката му за неотклонение. Държавното обвинение поиска Низамов да остане под стража. От прокуратурата обявиха, че са събрани достатъчно доказателства, които уличават бургазлията в извършването на тежко умишлено престъпление. От показанията на афганистанците е станало ясно, че те са били завързвани и заплашвани с ножове и пистолет, а раниците им претърсвани. Задържат ги. Те са били наистина, седели са, почували са, ставали са, са предвиждали в гората, тогава са ги хванали, първо са ги вързали с тези каишки, както ги наричат. Това са искали. Мани и телефони. След съвещание, което продължи повече от 3 часа, магистратите все пак наложиха по-лека мярка на Низамов – домашен арест. Защитата му обяви, че ще обжалва в законовия 3-дневен срок с искане за налагане на мярка подписка. Реално, процесуални следствени действия по отношение на обвиняеми вече няма какви да се извършват. В момента полицията издирва свидетели, т.е. те се опитват да намерят хора от тази предполагаема група, предполагам с цел да ги обработят и да ги накарат да свидетелстват срещу него. Решението на магистратите в Малко Търново ще бъде протестирано и от прокуратурата. В съда стана ясно, че Петър Низамов е с чисто съдебно минало, след като е бил реабилитиран през 2014 година. Неговите близки настояха той да бъде пуснат на свобода. Мисля, че Петър трябва да бъде пуснат напълно на свобода. Вече той ще си действа по делото, както той си знае, понеже си е завършил право и знае правата. Ще обжалваме и ние решението да бъде напълно свободен. Срещу задържаните от Низамов афганистанци вече е започнало дело за нелегално влизане в страната ни. Процедура, която се повтаря за всеки отделен чужденец, преминал границите на България извън граничните пунктове. Бургазлията се оказа на съдебната скамейка, след като сам разпространи видеоклип на граждански арест на мигранти край село Звездец. Официално днес беше даден старт на първия етап от реконструкцията на Спаруховия мост. Основните строителни дейности ще приключат до началото на летния сезон, за да няма блокади. Ремонтът на моста ще продължи поетапно през следващите няколко години. Общият бюджет на проекта е 35 милиона лева. Това съобщи министърът на регионалното развитие и благоустройството Лиляна Павлова, която беше на посещение във Варна. Започна ремонт на Спаруховият мост във Варна. Освен подмяната на хидроизолацията, ще се работи върху всички останали елементи, след което ще се направят нови тротуари и цялостно асфалтиране. Ще бъдат монтирани и нови ограничителни системи, знаци, маркировка и други. Реконструкцията на моста ще струва 35 милиона лева и ще бъде извършена поетапно. С решение на Министерския съвет за първият етап са отпуснати 5 милиона лева.
Ами ще ги отпускаме поетапно. Нека първо да завършим тази първата част. Нека да видим как спрямо идейното проектиране и всичко това, което имаме направено, ще тръгнат нещата като срокове и като изпълнение. И спрямо това ще можем да продължим след летния сезон, септември месец, но нека да видим как ще завърши това, защото ангажиментът ни е в няколко години поредни да отпускаме финансиране и малко по малко да правим. Ние няма как да затворим целия Спарухов мост, така или иначе, дори да отпуснем целия бюджет от 35 милиона, не можем да затворим, защото това би означавало пълен блокаж. Според министър Павлова, този ремонт трябва да приключи до края на май. До началото на летния туристически сезон ще бъдат ремонтирани основните пътни направления от и за Варна, каза още Лиляна Павлова. Осигурени са пари за ремонт на трите надлеза по магистрала Хемус между Провадия и Варна. Магистралата от Провадия насам, всичките три, които са над магистралата и са опасни от обрушвания, за да не се случи това, което се случи в София, сме възложили с 1 милион, над 1 милион и 300 хиляди ще направим ремонт пълен на трите надлеза, за да подсигурим безопасното движение. Възложили сме също така изкърпване, почистване на храсти, канавки и подготовка на автомагистралата за туристическия сезон. Същото сме възложили и за участъка до Златни пясъци. До Великден ще завърши и строителството на новото кръгово кръстовище за курорта в района на Миньор. Във Варна започна изграждането на нов водопровод, който ще снабдява кварталите Спарухово, Галата и Боровец. Парите са отпуснати от Министерството на регионалното развитие и благоустройството. 3 милиона лева са осигурени от бюджета на Министерството на регионалното развитие и благоустройството за нов водопровод във Варна. Изграждането му вече започна. Тръгва от езерото и отива до карантината. С целта е да се подава вода на Боровец, на Галата и на части от квартала Спарухово. Диаметрите, които в момента са в Спарухово, са 200, а този водопровод е 500, той ще провежда два пъти повече количество вода и няма да има проблеми по захранването на високите части на блоковете с налягане, така че той изключително много ще помогне за доброто водоснабдяване на Спарухово. Това е всъщност последната част, която трябва да направим, за да осигурим Спарухово с нови водопроводи и с добро захранване. Водопроводът е дълъг 2 км и 600 метра. Предно на ден се изграждат около 100 метра. Срокът за приключването на проекта е 6 месеца. Според инженер Вълканов, водопроводът ще е готов до 3 месеца. Министърът на регионалното развитие Лиляна Павлова посети обекта. Тя съобщи, че Министерството започва прилагането на инвестиционна програма за чисти питейни води, по която всяка година ще инвестира между 20 и 25 милиона лева в строителство на водопроводи и пречиствателни станции за питейни води, както в големите населени места, така и в по-малките. Това е нашето намерение и аз се радвам, че всъщност общината много бързо успя да се справи с избора на изпълнител, да започне този дейност, защото пък колкото по-бързо се усвоят тези 3 милиона и пък ако друга община не успее, разбира се, ще се постараем още в тази година, ако имат проектна готовност, да прехвърлим още средства на общината, за да довърши, защото това са много важни проекти, а и те са част от така интегрирания подход, за който казах, който прилага общината. Това е с наша подкрепа по линия от бюджета за ВК инфраструктура, по линия на оперативната програма Региони в растеж да се направи уличната инфраструктура, по линия на програмата Рибарство и аквакултури тук да се направи рибарското пристанище, така че наистина да се развие облагородие Спарухово като цяло. Със средства от фонд Солидарност ще бъдат завършени охранителните канали в квартала. Община Варна е първата община, която направи проекти за изграждане на паркинги, финансирани по програма Джесика, съобщи министър Лиляна Павлова. Предстои да се създадат 5 нови фонда, 3 от които за градско развитие, чрез които общините също ще могат да кандидатстват за изграждане на паркинги, тържища, пазари, спортни съоръжения, атракциони и аквапаркове. Голяма част от проектите, включени в инвестиционната програма на община Варна за новия програмен период, предвиждат изграждане на паркинги, съобщи кметът Иван Портних. Голяма част от проектите са свързани именно с изграждането и на нови паркоместа, както по протежение на основни пътни артерии, така и в междублоковите пространства, това, което обещахме всъщност да започнем като инвестиции през миналата година, така че вървиме в тази посока. В момента се изгражда буферен паркинг в района на спирка Почивка, за да се спират колите извън морската градина.
Очаква се от Министерството на отбраната да бъдат прехвърлени имоти, които са в парка и са около 40 декара. Тази територия ще я приобщиме, максимално бързо ще я социализираме, ще я превърнем в една приятна паркова среда. Именно поради тази причина създаваме и възможности за паркиране, за да може хората да посещават и тази част от морската градина. Варна беше първата община, която си направи именно такива проекти от Джесика проекти за паркинги, и сега предстои през фонда на фондовете по новата оперативна програма с 370 милиона да създадем 5 нови фонда. Петте нови фонда включват 3 фонда за градско развитие, един за София, един за Северна, един за Южна България. Така че с много по-голямо вече финансиране, и сега община Варна, както и останалите 39 общини, ще могат да кандидатстват за паркинги, тържища, пазари, спортни съоръжения, атракциони, аквапаркове и всичко каквото преценят. Ще има и фонд за туристическа инфраструктура. Варна има готовност да кандидатства веднага. Кметът вече е представил различни проекти, каза още Лиляна Павлова. Трайното решение на проблема с кадрите в туристическия сектор е да се задържат тук българите, които отиват всяко лято да работят зад граница. Това заяви във Варна министърът на труда и социалната политика Ивайло Калфин. Усилията ни са насочени с европейски средства да реализираме модерни програми за квалификация и трайна заетост на кадрите в туризма. Ресурсът, с който министерството разполага, е около 200 милиона лева годишно. Половината от средствата са осигурени от европейски фондове, а останалите са от националния бюджет. Министърът на труда и социалната политика Ивайло Калфин представи във Варна възможностите, които предлага Европейския социален фонд за стимулиране на туристическия сектор. На дискусията присъстваха представители на бранша от региона, общините и университетите. Секторът може да бъде стимулиран с професионални квалификации и подпомагане на работодателите, така че да могат да наемат трайно служители. Това са опциите. В момента подготвяме хора, включително за туризма. Бих искал и се надявам тук на дискусията да стане дума, как можем най-добре да съчетаем публичните средства с работодателските, така че да може трайно да се задържат хората, които работят в туризма. Сега това сезонно наемане дава много несигурност на всеки. Като дългосрочен ангажимент на държавата и бизнеса, Калфин определи задържането в България на обучените кадри, които търсят работа в чужбина. Само миналата година за сезонна работа в Гърция са били 100 000 българи. Трябва да положим усилия на тези хора да се предоставят привлекателни условия за труд, за да ги задържим тук, заяви вице-премиерът. Има различни програми, които се откриват. Включително сега се открива една инвестиционна за условия на труд преди 2 или 3 дни тя вече е пусната. Имаше програми, които предстои да излязат резултатите, свързани с обучение и заетост. До лятото ще пуснем нова програма, свързана с обучение на кадри. Така че непрекъснато излизат нови програми. Хубаво е да се следи, защото предварително даваме информация, обикновено е много голям интерес и е важно и да се кандидатства на време. Но въпросът е принципен. Ние тук трябва да намерим, и това се надявам в диалог с работодателите, да намерим тези форми, които за тях са най-полезни. Защото имаме възможност да създаваме различен дизайн на тези програми, съобразно това какво би било полезно на работодателя. Като знаем, това е целта. Целта е да се задържаме, и то трайно да задържаме квалифицирани кадри, а не да обучаваме кадри, те да отиват другаде и после пак да почваме да обучаваме следващи. Ресурсът, с който Министерството разполага за подпомагане на бизнеса, е около 200 милиона лева годишно. Официално беше поставено началото на платформата Умно бъдеще или Smart Future. Това стана в присъствието на двама министри и много официални гости във Варненския свободен университет. Поводът – 25-годишнината от създаването на висшето училище. Вижте. Дискусионен форум «Неравенство и образование. Глобални тенденции и перспективи» се проведе в петък във Варненския свободен университет Черноризец Храбър. Официално беше поставено и началото на платформата Smart Future. Във форума участваха вице-премиерът и министър на труда и социалната политика Ивайло Калфин, министърът на регионалното развитие и благоустройството Лиляна Павлова, бившият председател на Върховния касационен съд Лазар Груев, президентът на Варненския свободен университет проф.
професор Анна Недялкова, представители на университети от Китай и Япония и изпълнителният директор на фонд Руски мир Владимир Кочин. Най-младият доктор хонорис кауза в историята на университета стана Пламен Русев заради приноса си в разработването на платформата Smart Future. Създаването на платформата цели да се формира професионална пригодност на младите хора за работа в глобалната среда на базата на световния опит, който се обменя в мрежата. Делът на хората в България, които живеят в материални лишения, остава най-голям в Европейския съюз и расте. Над една трета от българите живеят в тежки лишения, над 4 пъти повече от средното европейско равнище. Над една трета от българите, 34,2%, живеят в тежки материални лишения, сочат предварителни данни на Евростат за 2015 година. Този дял е над 4 пъти по-голям от средния за Европейския съюз – 8,2%. При това се наблюдава увеличение спрямо предходната година. Според изчисленията, 2 468 000 души у нас живеят в тежки материални лишения. Общо в Европейския съюз този брой достига близо 42 милиона души. Според определението на Евростат, тези хора живеят в условия ограничени от липса на ресурси, не са в състояние да плащат сметките си, да поддържат нормално отопление в жилището си или да отидат на едноседмична почивка. Ретроспективна изложба на живописеца Ванко Урумов беше открита в Градската художествена галерия на Варна. Подредените творби са акварел и ръчно формована хартия. Изложба на художника Ванко Урумов е подредена в Градската художествена галерия на Варна. Представени са 26 негови творби – акварел и ръчно формована хартия. С тази техника художникът започва да се занимава от началото на 1990 година и създава различни цикли. Акварелите са правени в края на същото десетилетие. Творбите представят изключителния професионализъм, артистичната енергия и изразителната пластична интерпретация на автора в духа и на фигуративното и на абстрактното. Изложбата показва няколко от основните направления в изкуството на Ванко Урумов. Това, че той първо е свързан с морето, и в неговите картини, и в неговите произведения много често то присъства като някакъв елемент, има едно доближаване до реалността, което той го прави по много артистичен начин, трансформирайки я, но с едно усещане за пространството, което така или иначе е типично само за измеренията земя, вода и въздух. Освен това, тук можем да видим и негови абстрактни произведения, които са в стила на абстрактния експресионизъм. Той има и много такива графични произведения, също така и живописни. В много от творбите на Ванко Урумов се получава магично преливане от реалността към емоцията, каза още Пламена Димитрова. Интересното е, че повод за да се организира тук в Градската галерия беше представянето на каталог с творби на Ванко Урумов, едно издание, което поставя началото на серия издания за варненски художници от Варненската галерия. За нас е важно това, тъй като изложбите имат периодичен характер, а това, което остане след което може да остане след изложбата и да служи вече като една ценна информация във времето, това е именно монографичното издание или каталога. Подобни издания дават по-обстойна представа за изкуството на твореца. Изложбата ще остане в галерията до 24 април. Екипът на телевизия Черно море очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306, вътрешни 121 и 117, както и на имейл адреса ни news@черно-море.tv. Спортните новини с Иван Барбов започват в 20 часа. Спокойна вечер!